Ще поиграме малко с Core Hero, понеже сме отдел. Ще видим да стигнем до левел 100 в играта. И да. Сега гледам, че ни вкараха гол. Имаме до спам. Малко симулираме, ни изглежда сега. Но добре. 1-1 в първа минута. Тук, както казва, много са тромави контролите и самите играчи. Не почва. От Soccer Star по принцип там всичко е много дървено. Буквално и аз как бех свикнал там, тук ми е някакво много странно. Не мога се... Гледай, сапони ги вкарам. Моля. Това бих мисля да е такова кратичко, 5-10 минути. Понеже късно към 11-12. И да. Добре. И накрая. Айде. Добре. Ами... 96 почваме. Буквално бях снимала видео. 30 минути беше. Не повече. Ама не се е запазило и... Да. Няма да го. Много настрани. Top left corner. В смисъл това беше. Ау! Ти го. Малко реклама се появи. Малко рекламичка се появи. Някакъв трофей. Много слабо. Това е за някаква купа пък. То не беше ли вратар? Не трябва да паси с ръце. Защо пази с крака? Как? Какво? Добре, аз не мога да разбера как това. Ще го спаси при положение. Тук горе има някакви крачета. Не. Добре, как ще го спаси това? Точно това я говорил преди. Пък вратарите са много по-добри, отколкото в Soccer Star. Всяко не вкара. Но винаги това вкарва, не знам защо. Няма. 2-0 на Дортмунд.
Добре. Спечелихме трофея. Ба... това ще е very hard. Да си пиша долу. И да. Опа. Добре, ето ти мой слабак. Негър такъв. То не е хард, бе, човек, то негъра не може да се позиционира. Едно, Израел са много слаби. Това не е трудно, това е готино. Някакво кратичко видео, което бързо се заснема, често казано. И да. Срещу Словения. Вкараха бах ти главата, човек. Обаче не знам дали ще стигнем до левел 100 обаче. Ами няма да е. Не. Крачетата. Моля един. Коя? Брат. Безкрайно, брат, за 2 часа бех. Нямах батерия. Поне този левел да минем, ако не. Друго. Това ме изкефи. Не. Не. Давай. Май не може да се мине този левел, честно казвам. Много ме дразнаха тия крачета преди сега. И са ме дразна топ. Не. Защо му убяха, човек? Мяра в Китай. Няма да стигна. Стигна поне до моята да откарам. Така е до моя, бе. Сега тук трябва да бием. Да. Ами да свършиха ни крачета там. Не мога да го игра това. Това за следващия епизод. Това е първа част от много ви. Много, повярвайте. Добре. И чао от мен.